Добър ден от мен. Днес ще покажем, провокирано от една снимка на Емо Цанев от снощи в групата, ще покажем семейство, приведено в състояние на самосмяна. Състоянието на самосмяна е особено състояние, не е някаква случайност в пчелния кошер. Искаме да покажем разликата между роеви маточници и маточници за самосмяна. Ще покажем това семейство, което майката е стара, окроена и приведено семейството с разни методи в състояние на самосмяна. Един от методите е издърпване на зрялото запечатано пило периодично в седмицата по една рамка. Така лъжме пчелите, че не се излюфват достатъчно пчели, майката не е въпреки кроенето, майката не е достатъчно добра за да поддържа едно силно семейство. Как се вижда, семейството е слабо, умишлено е отслабено. Извадени са 2-3 пити в порядъка от началото на април до към днешно време. Днешна дата е 9 май. На 6 май съм установил 2 зрели маточника и 3-4 отворени маточника, които се захранват. Това е кошер, златен кошер, му казвам аз. Вече не е в тежестна пчелина. От него вадиме в сезона, в активния сезон, по 20-30 до 40 маточника, в зависимост от силата на семейството, от това дали може да държиме семейството в това положение в самосмяна. И темата е много обширна, която не позволява за 2-3 минути да се обясни. Сега показваме на практика какво се случва и показваме моите маточници за самосмяна. Вече, който е виждал роеви маточници и не е виждал маточници от самосмяна, ще направи своя паралел. Почвам от тази рамка, защото тук беха най-зрели маточниците. Първо ще покажем тех. Сега, тук виждам един хубав, даже 2 хубави маточника, само трябва да ги снимам, защото пчелите са отгоре. Само да ги дупнем. Това са първите 2 маточника, които са зрели, запечатани. Чакаме да озреят, след 1-2 дни вече правиме отводките. Ето ги двата маточника, първите. Вижда се, че маточниците е поединично, релефни, не са кръгли, конусовидни с правилна форма и много ясна разлика вече по качеството на пилото на това семейство. Значи при едно роево състояние всички пити с пило, майката е снесла огромно количество яйца. Тук се вижда, че пчелите са малко, че пилото е разнородно на питата и съвсем ясни са различията между роенето. Ето тук една чашка, която още не е осеменена. Може да не се осемени, но вече другата, татко, снимай. Другата е тук. Е тази. Тази е стара. Е тази. Може да се осемени, може да не се. Сега ще покажем другите чашки. Показвам бързо и снимаме, защото клипчета стават дълги и трудно се качват в групата. Много време се качват и така нататък. Така, имаме нулева агресия. Ето тук още един много хубав маточник. Вижда се, че попитите са поединично маточниците направени. Можеш да го снимаш. Ако видя случайно майката, забравих за нея да гледам. Ако видя случайно майката, ще покажем качеството на майката. Ето тук още един маточник, който не е затворен. Все още го хранят. Вижда се прекрасно. И това е състоянието за самосмяна в семейството. До към 10